Може би поне, гледайки така отвънка, изглежда, че наистина ЦСКА 1948 е по-класният отбор, но пък преднината ви е доста крехка, само 1 на 0 и имайки предвид, че втория матч гостувате в Подгорица, може би ще е по-тежко, отколкото сега. Аз съм убеден, че е по-тежко, не може би. И както си говорих с отбора преди този двубой, в такива матчове и срещу такъв тип отбори, за мен по-скоро водещето е не толкова класата, а желанието за победа и психика и сърце. Такива двубой се печелят с много сърце и с много психика. Ще отидем, ще играем на един ясно за всички негостоприемен стадион, но пък в крайна сметка няма по-хубаво нещо от това да излезем пред един пълен стадион, било и то не пред наша публика, така че мен лично това като футболист винаги ме зареждал. Колко сте доволен от този аванс от един гол на фона на това, че сам казахте, че в Черногора ще е трудно? Със сигурност ми се искаше да е по-голям аванс, защото имахме аргументи да е такъв. Имахме поне още 2-3 100% чисти положения. За съжаление не можахме да ги реализираме, но силно се надявам пропуските, които направихме днес, да може да се възползваме и да ги реализираме в Подгорица. Милев, сам казахте за тези пропуски, имахте поне три още ситуации, от които можехте да вкарате гол. Класа ли не ви достигна или самочувствие, или какво според вас е причината да не вкарате тези чисти положения и как може да се реши този проблем? Ами работим много в тази насока. Доста финализация, отделяме доста от тренировъчния процес на финализацията. За съжаление обаче явно трябва да работим още, защото дали е плод на психология, дали е моментно физическо състояние в определения момент, напрежение, има много фактори. Не може да е само един, защото не мога да кажа, примерно, сега ми идва пред очите ситуацията на Ради Кирилов. Няма как да кажа, че Ради Кирилов няма класа. Не, той има клас. Просто в този момент от неговата гледна точка е решил да изиграе така ситуацията, но пък и срещу него стои един добър вратар, така че и той се намеси по най-добрия начин. Така че пропуските са не само плод на това, че ние сме пропуснали, а и на това, че срещу нас също има хора, които играят добър футбол. Вие имате достатъчно голям опит в Европа. До ден днешен дори се говори за вашия гол на Анфилд. Какво казвате на вашите играчи за тези двубои? Как трябва да подходят към тези мачове? Ами първо, аз преди малко казах, такива мачове, за да излезеш и да се надиграваш на такива стадиони, както ти визираш на Анфилд. И сега, дори това, че играем в Подгорица, не искам да правя сравнения, нали? Трябва да имаш сърце, трябва да имаш много характер и много здрава психика. В такива матчове спортно-техническите качества понякога остават на заден план. Не, че те не са фактор, но виждате един отбор на Будучност, който играе добър футбол, организиран футбол и много агресивен футбол. Аз имах възможността да ги наблюдавам тях още в контролите, понеже бяхме в Словения и двата отбора. Още там ми направи впечатление за какъв дух и за каква сплотена група стана въпрос и затова се бяхме подготвили по този начин днес.